Здравейте, уважаеми приятели! Сега ще се опитам да ви разкажа историята за една постигната мечта. А именно да си сътворя шеранджийска къща на колела. Трябва да се призная, че идеята се зароди може би преди 5-6 години. И то беше след един доста продължителен риболов. Мисля, че 4 дена бях и на 4-тия ден, както винаги, нали знаете, след края на риболова трябва да се съберат багажите. То палатка ли не беше? Стойки, кофи, въдици, кепове, всички шеранджии, знаете за какво става въпрос. И тогава си казах: ще дойде един ден, когато ще си купя бус и ще си го направя на шеранджийска къща. И така, купих си буса и започна огромното четене, гледане на видеоклипове, чувъркане във всякакви теми: водна инсталация, електрическа инсталация, мебелировка, каквото си помислите, всичко, което е свързано с направата на буса, беше чувъркнато от мене. Прочетено, гледано няколкократно, многократно. И всичко, как да ви кажа, беше такава огромна каша в главата ми, че 6-7 месеца се занимавах само с това. Исках да разбера какво искам точно да направя, кое ще бъде полезно за мене, кое не. И в крайна сметка, след 6-7 месец теоретична подготовка, реших, че трябва да го започна. Закупих си буса, това беше преди момента, в който, преди година, преди да започна да го работя, си закупих буса Fiat Ducato, най-висока и най-дълга база. И така, започна се изграждането на самата шеранджийска къща на колела. Започнах осъществяването на една мечта и дори не знаех как, какво, кога ще завърша, как да го направя. Изобщо много трудности имаше, много. Единственото нещо, което отчитам сега като грешка, е, че не наех гараж или някакво хале, нещо от този род, за да мога да го вкарам там буса, да си вкарам материалите и да започна да си го работя. Аз го работих ето тук долу пред блока. Страшни истории. Слизам сутрин в 7 часа, вадя всичките неща от буса, защото ходя и с него за материали. Вадя всичките материали, които ми пречат, подреждам ги в страни от блока. Хората минават, почесват се, цъкат с език. И какво ли си, като този не е добре? Най-вероятно е така. Така е. Значи, варя, казах всичките нещица. После свършвам, прибирам ги. На другия ден пак вадя, прибирам, като котка котенцата. Напред, назад. Това отне доста енергия, от огромно количество енергия. И по мои сметки така горе-долу ме е забавило с около месец, което никак не е малко. Хората изхващаха рибите, пък аз си правя още къща. И така, по-малко напредвах с проекта. И какво да ви кажа? Ето с тези две ръчички и с тези два основни инструмента. Ето това и това. Сътворих това, което ще видите след малко. Преди около ден-два реших да направя сметка колко видеи съм завил и се оказа, значи 2,5 кг съм ползвал ето от тези видейки. Ето от тези. И като се направих сметка, притеглях ги, се оказа, че 1660 видеи съм завил. Боже, невероятно. Да,
Абе, луда работа. Много мъки беше. Много. Обаче, удоволствието, когато се седнах в буса, вънка вали, аз съм си на сухо, вънка пече, аз имам сянка. Всичко ми е подредено. Стръв, захранка, спалня, вода, хладилник. Абсолютно всичко. Хладилник. Охо, котлон. Църпър, църпър. Yes! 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 Приятни минути с филма ми Една сбъдната мечта. И така, денят е 26 февруари 25 година. Началото бе поставено след монтажа на тентата. След това дойде редът на прозореца. Голяма играчка беше. Не ми се разпря за него. Така, ето това е завареното положение. И от тук започна. Трябваше да го изчистя всичкото. Ето виждате, съм го изчистил вече тук. И от тук вече започна истинското градение с боядисването на пода. Ето вижте, с ръждопреобразователна такава някаква боя го направих. И след това монтажа. Боже, знаете ли как сам човек монтира панели на 4 метра височина? Не ми се говори. Дойде време и за изолацията на пода. Ето вижте, направих си скаричката. И така. На тавана използвах 19 мм пореста гума, защото по-лесно се работи. Залепи се и така. И започнах вече да правя скарата за ламперията. И така, по-малко с като лястовичка, когато си градеше гнездето, лепих по-малко. Ето вижте. Ето, че дойде време и за боядисването. Използвах ето този масен импрегнант. Не ползвах лакове. Много добре се получи. В случая този е с цвят на орех. И след това електрическата схема по-малко се опитах да я съживявам. И така, първи проби тук на сухо. Да видим осветлението. Така. Включваме акумулатора. Добре. Включваме. Така, добре. Така, сега отиваме. Таблото светна. Ето таблото 12,8. Така. Сега първото копче. Светна, добре. Първите лунички, вторите, третите. Така. Твърде светло е, за да се различи, но светят добре. Гасим, утре продължаваме. Аз обаче не издържах и вечерта слезнах по тъмното, за да пробвам светлинитето. Свети безупречно. Вижте го за какво става въпрос. Гледайте. Свети яко. Може би насочването малко не е много правилно, но както и да е. Сега първите степен лунички. Ето ги. Така. Ето вижте за какво става въпрос. Втората степен. Става още по-светло. Третата степен. Сега ще мина отзад, за да видите за какво става въпрос. Право е супер. Доволен съм.
След като завърших ламперията, дойде времето да проектирам и да направя така наречените секашета. Това са шкафчета горе. Ето. Почти са готови. Така. И следваше какво? Сложих ламинирания паркет на пода и дойде ред на проектирането на седяща група. Аз се казвам седящо-лежаща група. Ще видите по-нататък защо я казвам и лежаща група. Завеждането продължава. Гледайте го става сега. Опа, пристигна ни хладилничето. Сега ще ви го покажа. Значи ето в момента съм го включил съвсем времянка. Така. И първите проби. Ето лявата страна. Минус 14 в момента е температурата на фризера. 13 градуса е на хладилничето. Сега ще ви го отворя, да видите. Ето го хладилничето. 12 волта. Ето фризерчето. О, хладничко е! Супер! Сега ще трябва да си го направя местенцето. То е точно ето тук сега ще бъде. И започвам да проектирам. Защото след него пък е и мивката, която ще бъде вързана до него като мебел. И затова трябва първо да си монтирам хладилника и така. За сега съм доволен, изключвам го хладилника. Забравя да кажа, системата ми, соларната система работеше добре, безупречно. Ето това е волтажа на акумулатора. Това е момента колко вкарва на солара. Ето минус 12. Достига се заданието, което съм му задал. Всичко е точно. Добре. Имам си и помощник, макар че тя само се рисува, но компанията е безценна. И така дядо трябваше да действа. Чертежите бяха готови за мивката и започна изработката на един от най-трудните елементи и най-тежкия. Няма да ви казвам как съм го мъкнал, как съм го вкарал и изкарал. Ето гледайте за какво става въпрос. Падаш под за нещо. Ще го измислим. Милиенци. Един брой.
преброй. Вид. С план за отваряне. Лично Войт. Айде, време е, да? И какво? Работеща мивка. Яда. Супер. Язовирът е Борец малкият. Сектор 36 реших тук да направя откриването на сезон 25. 17 август 25 година. 17 август, чак, боже. Това е и началото на 72 часовите проби на системите в шаранджийската ни къща. Е така, първи проби на котона и на тигана. Сега тук какво? Под капак. Я да видим. О, който филишка паржолка се приготвя на тиган под капак. Добре работи за сега. Ето съвсем лекичко съм сложил така за дезинфекция, защото един зъб ме боли. Но от когато боли, викам, от 5 клас. Сега да видим. Yes. Така. Леко напича, обаче това не е страшно. Ще го оправим, добре. Добре. Масата е приготвена. Всичко е ток и жица. Там съм направил сянчица, после ще съм вкръцна. Варицата сета. И това е положението за сега. Времето сякак ще е по поръчка в изпитателния срок. Вчера слънце, страшно. Днеска вятър. Лек дъждец, но пак пръска си, но вятър е важен. Дъжда не е толкова страшен. Защото сега имам неща, които трябва да поправя, както например ето тази лента, виждате ли? Това трябва да го смена. С нощи издава и страшен един неприятен звук. Ще бъдат сменени. Страничните така платна и те ще бъдат сменени. Изобщо 72 часовите проби вървят много добре. Всичко, което е необходимо да го променя, ще бъде направено. Сега рибки няма, но в случая аз съм дошъл да си направя проба на кемперчето, за да мога да си подобря нещата. Здравейте, приятели! Продължават 72 часовите проби. Изпитателния срок. Така, я да видим сега тук какво става. Оп!
Боже. Да видим тук. Салатката вече е приключена. Правя този запис в полувремето. Гледах си мача. Я да видим тук. Ох, майко, ребреният тиган добре работи. До тук добре. Продължаваме напред. Това е първата ми риба за сезона. Невероятно, чак август месец първата ми риба. 6 кг. Шарко. Ето го къде е. Сега ще го пуснем. Айде, моето момче. Върви да живееш. Хоп. И по-голяма да дойде. Точно така. И да извикаш дядо си, баба си и там, който решиш. Здравейте, приятели! Войче ми дойде да ме види на 36 сектор да язовир Борец и вижте каква слука ми донесе. Гледайте, късмет! Ето вижте за какво става въпрос. Притегляне, сега да му пръснем малко антибиотик. Не веднъж съм къпан, тъй че така, напръскаме го с антибиотик. Оставяме. Взимаме слинга. Затваряме така, за да не го изтървем. Ето, успя да ме напълниш. Ето отплува. И ние сядаме какво да правим? Да пием ракия. Yes! часовите проби завършиха. Общо взето аз съм доволен. Има някои дребни деталчета, които ще трябва да доусъвършенствам, но това в процеса на експлоатация до края на сезона ще бъде направено. И така, уважаеми приятели, една осъществена мечта, една достигната мечта, една сбъдната мечта. Чиранджийска къща на колела. Страхотно! Много ми харесва. И така, приятели, довиждане и до чуване и до нови срещи. Бъдете здрави и щастливи и много весели и готини моменти по язовирите. Чао! Чао!